истината е, хейт винаги ще има. Негативни коментари винаги ще има. Клюки, завист, лъжи, каквото искате. Всички тези неща винаги ще ги има. И колкото по-успешни ставате, както ви казах, толкова повече ще има хората защо да ви завиждат. Аз на ваше място, ако не ме хейтиха и ако не ми завиждаха и ако всеки ме харесваше, тогава вече щях да се притеснявам. Дошли в моя YouTube канал. Аз се казвам Преслава Маринова, а в днешното видео ще си говорим за хейта. Ще ви кажа какво мисля като цяло за хейта, как аз се справям с него и общо взето мисля да нахейтя хейтерите, така че останете заедно с мен. Да започнем с това, че хейтът идва абсолютно винаги от неуспешни, нереализирани и нещастни хора. Никога един човек, който е щастлив, който е постигнал нещо в живота си, който е изминал някакъв път и е работил със себе си, няма да тръгне да хейти който и да е било. Хейтерите просто имат толкова много необработени комплекси и някак се нямат желание да работят с техните комплекси и да стават по-добри хора, ами избират да се ги изкарват върху другите, да ги хранят и така нататък. Чисто и просто, колкото по-успешни ставате, колкото повече неща постигате, толкова повече ще се сблъсквате с хейта на хората и с тяхната завист. И това просто, тези две неща върват право пропорционално. Наистина, колкото по-успешен ставате, толкова повече хората ще ви завиждат и няма да ви харесват и ще ви коментират. И това като цяло е нещо нормално, защото вие по този начин, с вашия успех и с всичко, което сте постигнали, с вашето щастие, вие репрезентирате това, всичко това, което те не са, което най-вероятно няма и да бъдат, защото ти ако си такъв човек, пропица злоба, омраза и само знаеш да завиждаш на другите хора, едва ли ще успееш в живота и много съжалявам, ако някой такъв човек ме гледа и трябва да му го кажа в момента, да, най-вероятно няма да успееш в живота и продължавай да завиждаш на другите хора и да говориш глупости за тях, защото буквално падаш все по-ниско. Но няма да се обръщам сега толкова много към хейтерите, да си поговорим като цяло за всичко това. Друго нещо, което е много интересно, е завистта. И завистта като цяло е много интересна човешка емоция и всеки един от нас я изпитва. Много хейтери изпитват завист. Даже всички. В по-голямата част, когато някой тръгне да ви хейти, то е защото ви завижда. Но искам да дам един съвет на всички, които ме гледат и са така готини и добри хора, защото това са 90,99% от хората, които ме гледат, но вярвам, че има някой хейтър там. Както и да е, ако се усетите, че завиждате на някой, вземете тази негативна емоция в нейното добро проявление и просто разберете защо завиждате на този човек и най-вероятно причината, поради която му завиждате, е нещо, което вие искате да правите с живота си или което ви харесва, искате вие да бъдете такъв човек. Ще ви дам пример със себе си. Аз много рядко завиждам на другите хора и се радвам за което. Просто аз съм прекалено осъзнат човек и знам какво искам и така нататък, че да завидя на някой, но последния път, когато завидях на някой, беше на една ютубърка. Не си спомням точно на коя беше, но като цяло така завидях на професията ютубър и че тези хора могат да казват някакви неща и да си имат канали и така нататък. И познайте какво направих. Станах ютубър, ето ме сега. Не съм седяла да завиждам, да им пиша хейт коментари на тези хора и да съм някаква на тези гадни ютубъри, тези гадни инфлуенсъри и така нататък. В момента, в който съм се усетила, че завиждам на някакъв такъв човек, се запитах защо му завиждам и осъзнах, че това реално са неща, с които аз самата искам да се занимавам и това не е чиста завист, ами просто това ме подейства като някаква мотивация и почнах да правя това нещо. Така че следващия път, когато завидите на някой, не тръгвайте да хейтите и така нататък, ами просто се запитайте защо и дали има нещо от живота на този човек, от неговата личност или като цяло, което вие искате и го имплементирайте във вашия живот. Следващото нещо, което искам да обсъдя, е хейтът специално от жените и от към мъжете. По принцип, когато една жена хейти, най-вероятно е защото ви завижда, а когато един мъж ви хейти, е най-вероятно защото не може да ви има. И това, което забелязвам напоследък, като контент креатор, като ютубър и така нататък, е, че в голямата си част хейтерите са мъже. В смисъл, съжалявам, обаче аз мога даже да ви изкарам статистики, ако някой тръгне да ми спори, че това буквално наистина е така. И аз се го обяснявам по този начин, че мъжете тръгват да хейтят една жена, когато не могат да я имат. И в моя живот
Абсолютно винаги е било така. Просто абсолютно винаги. В смисъл, имаме един мъж, който ви харесва, вие по някаква причина не го харесвате. Вие не сте, не сте длъжни да харесвате някой, обаче има един специфичен тип хора и комплексари, които те не го възприемат това нещо, нали, че вие може да не ги харесате просто защото не ги харесвате. И когато ги отрежете или им кажете нещо, нали, не мерси и така нататък, те обръщат палачинката и изведнъж ставате да не ги изреждам сега всички псовни, но няма жена на този свят, която особено е красива жена и да не се е сблъсквала с това нещо. В 99% от случаите, когато мъжете ви хейтят, то е просто защото отново или са искали да бъдат с вас и не са имали шанса и след това те се опитват да ви принизят, защото да не излезе, нали, че те са отрязани, те са зарязани и така нататък и по някакъв начин да им са накърни горкото его, мъничко и сладичко и започват вас да ви принизяват и да ви слагат някакви епитети или да се опитват да ви изкарат някаква каквато не сте, само и само, нали, за да не са тези, които са отрязани в ситуацията. Защото вие, да кажем, той почва да разправя колко сте грозна, колко сте такава и онакава и все едно, когато разказва на приятелите си за това, че сте го отрязали и накрая ще каже, мен какво ме интересува, тя, нали, е толкова грозна и така и така и така. Моля, what the fuck? В смисъл, първо, че този човек първоначално не си ги мисли тия неща за вас. Вече ви обясних защо се случва цялото това нещо. Ако го правите, честно ви казвам, супер жалко е. И истинските мъже, които наистина са мъже, защото аз познавам много такива, никога няма да направят нещо такова и да се опитват да принизяват жена, да си измислят някакви неща за нея, да я наричат с някакви грозни епитети, само защото ги е отрязала. Сериозно ви казвам, ако го правите, моля ви се, пораснете, правете някаква inner self-work, борете се с вашите комплекси и спрете да тормозите света с тези негативи. Ето тук ми се иска и да ви кажа една от най-любимите ми български поговорки, която е гроздето е кисело, защото е високо. Ако не знаете за самата притча и самата поговорка, може да я намерите в интернет, но това е достатъчно красноречиво, защо се получава този хейт и цялата тази омраза. Сега е време да обсъдим и как аз се справям с хейта. Много хора напоследък ме питат как се справяш с хейта, макар че аз не получавам толкова много хейт в социалните мрежи, откакто съм ютубър, инфлуенсър и така нататък, но през целия ми живот, просто от дете се сблъсквам редовно с този хейт, защото знаете, ако сте ме следили, че аз бях много по-пълничка като малка, имала съм какви ли не проблеми и хората това в нито един момент не са ми го спестявали, продължават да не ми го спестяват и тук идва това как се справям с този хейт. Първото нещо е, когато някой ми даде някакъв негативен коментар, което, почти никога не е да дойдат и да ти го кажат в лицето, разбира се, дали ще разбереш от трети лица, дали ще е в интернет, няма да дойдат да ти го кажат. И когато получат такъв негативен коментар, просто се запитвам, този човек, искам ли да приличам на него, постигнал ли е нещо в живота, умен ли е, хубав ли е, ако щете. Отговора в моя случай на 100% е бил не. Всеки път, когато съм получавала някакви негативни коментари от някой, дали е било, пак казвам, в живота като цяло или в социалните мрежи, само мога да предполагам, тъй като, нали, не ги познавам тези хейтери, но това не са хора, на които аз искам да приличам, които са постигнали нещо в живота си, които общо взето аз да искам да съм като тях. Следователно, когато получите някакъв хейт от някого, първото нещо, което се питате е: този човек има ли на какво да ме научи, постигнал ли е нещо в живота си, искам ли да приличам на него? Уверявам ви, 100% от отговорите ви ще са не искам да бъда като този човек. Защото кой иска да бъде като човек, който има толкова свободно време, толкова много комплекси и толкова много личностни проблеми, че да сяда и да хейти другите хора, било то в интернет пространство или било то в истинския живот. Аз не познавам такъв човек и смея да твърдя, че познавам изключително интелигентни хора, изключително успешни хора и никога някой от тях не си е позволявал да прави нещо такова. Аз самата никога даже не ми е минало през акъла да хейтя някой в интернет. Случвало ми се да защитавам някой в интернет под формата, нали, аз малко така да вляза в конфронтация, но да видя нещо и да си кажа, сега ще нахейтя, каква си ти, какъв е тоя. Просто аз не мога да си представя колко тесногръд и колко плиткоумен човек трябва да си наистина да правиш такива неща. И всеки път си ги мисля тези неща, когато получа някакъв хейт. И просто ми минава и ми заминава, защото на мен реално не ми пука за
мнението на такива хора. Сега, ако някой, който уважавам, на който искам да приличам, който е постигнал много повече неща от мене в живота, като например моите родители, дойде и ми каже нещо, виж, Преси, според мен това не е наред, не се прави така и така нататък. Винаги ще го взема предвид. За мен това не е хейт, тук вече идва градивната критика, че този човек ти го казва с добро и общо взето ти има какво да научиш от този човек. Всичко друго чист хейт. Всичко друго е чист хейт и не е градивна критика. Ще обърна сега и малко внимание на хейта, който съм получавала като дете, как това ми е повлияло и как вие, ако сте по-мънички и получавате някакъв вид хейт или тормоз, да се справяте с тези неща и ще ви кажа как всичко това изглежда през моите очи. Когато бях малка, както ви казах, изключително много са ме тормозили, обиждали и всякакви тем подобни неща, само и защото съм била по-пълничко дете, при което може да си представите колко ми е било гадно, колко ми е било тежко, през колко много неща е трябвало да премина, само и само да не съм на това положение и това да си дете с наднормено тегло не е само физическата борба, която трябва да преминеш, че вече да не си дете с наднормено тегло, много голяма психическа борба с всички тези хейтери и самия сам със себе си и това да си на толкова крехка възраст и да преминаваш през такива неща изобщо не е лесно и било то наднормено тегло. По-малко тегло, не знам как се казва, примерно ако се справяте с борите с анорексия, булимия, акне или какъвто и да е проблем, ако страдате от финансови затруднения и просто децата ви тормозят, знам колко е гадно, просто е отвратително, аз няма какво да кажа, не мога да се направя, че не е. Ужасно е, супер е гадно, но това, което съм забелязала, поне как се случи при мен и как се е случило при всичките ми приятели и познати, които са преминавали през такова нещо, истината е, че ако съберете сили и премините през това, вие ще бъдете 10 пъти, 100 пъти по-силни от всички, които са ви обиждали и ще придобиете толкова добри качества. Просто ще станете изключително добри хора през целия този път. Първо, че никога няма да си позволите да се надсмивате и да обиждате някой за някакви физически белези или заради финансови характеристики, защото what the fuck? Смисъл, как може да обиждаш едно дете, че няма финансови възможности? То какво е виновно? Наистина, какво е виновно? Айде, разбирам, не, децата просто инженерно са просто отвратителни, много злобни, нали, аз като много харесвам децата, но говоря за този детския хейт и за всички тези травми. Аз много пъти съм говорила за тези неща и как са ми повлияли, но истината е, че вече като аз знам, че съм минала тези неща и само аз си знам колко труден е бил този път, колко много съм се лишавала, колко много дисциплина ми е трябвало да тренирам, да спортувам години наред, да не ям някакви вредни неща, да пропускам купони, да пропускам рождени дни и всякакви тем подобни, само в името да постигна някаква цел и целият този психически демидж, който съм си взела, това толкова години ми е трябвало да го обработвам и така нататък. Между другото, много интересно нещо, защото аз понякога хода на психолог, понякога спирам, зависи дали имам някакви неща за отработване и си говорим с психоложката ми точно това и аз си обяснявам, нали, точно колко съм била тормозена и всякакви такива неща и тя седи и ме гледа и ми вика: аз не мога да повярвам как си се справила с тези неща и в момента не са ти оставили някакъв отпечатък и си човек с изключително високо самочувствие и си човек, който се справя с живота и не обръща внимание точно на някакви такива негативни коментари. И буквално психолог е седяла да ме гледа и вика: ти си някакво чудо. И истината е, че не съм чудо. Просто, както ви казах, много добре знам аз какво представлявам, много добре знам аз какво мога да дам. Даже да не говоря и за физически характеристики, показания, знам колко пъти на ден тренирам, примерно, знам какво мога да постигна, знам колко ми е интелекта, знам какъв човек съм, разбирате ли? Вие трябва да знаете вие какви хора сте и да работите над себе си, да знаете, че сте красиви, че сте умни, че давате всичко от себе си, че всеки ден се събуждате с идеята вие да бъдете по-добра версия на себе си и вие го правите. И когато започнете да живеете с този майндсет, повярвайте ми, просто няма да има кой да дойде и да ви каже обратното, защото вие познавате себе си и вие знаете какво сте готови да дадете на този свят. Имате крайна цел и се стремите към нея и правите всичко в името на тази цел и няма кой да ви бутне по пътя. Защото истината е, хейт
Винаги ще има. Негативни коментари винаги ще има. Клюки, завист, лъжи, каквото искате. Всички тези неща винаги ще ги има. И колкото по-успешни ставате, както ви казах, толкова повече ще има хората защо да ви завиждат. Аз, на ваше място, ако не ме хейтиха и ако не ми завиждаха и ако всеки ме харесваше, тогава вече щях да се притеснявам. Тогава наистина щях да се притеснявам, защото това значи, че хората реално няма за какво да ви завиждат и вие не сте постигнали кой знае колко много. И това винаги е било, се е говорило в обществото, че ако всички са ти приятели, притеснявай се, защото най-вероятно никой не ти е приятел. И това е истината. Така че не се притеснявайте, ако някой ви хейти, ако има някакво негативно мнение за вас, това е нормално и това даже трябва да ви мотивира, че вие се изкачвате по стълбицата нагоре, постигате целите си, а тези хейтерите винаги ще седат под вас. Има и друго нещо, което ми е много любима мисъл в живота и живея спрямо нея и тя също важи и за хейтерите. И това е, че никой в живота не седи на едно място и да седи константно тук. Или вървиш нагоре, или падаш надолу. И това е положението. Много хора си мислят, че седат на едно място и другите само се изкачват на тях и тези хейтърчета, нали, седат и ги хейтят. Не, истината е, че ако вие сте тук, хората се изкачват на вас и вие не мърдате и вие падате долу, ще падате, докато не затънете. И това просто е, не знам, вселенски закон. Може и да не е вселенски закон, но това си е мой закон и аз си живея по него. Започнете и вие да живеете по него. Преди да приключа видеото ми се иска да кажа още едно нещо, съвет към хората, които се сблъскват с хейта и то е винаги взимайте този хейт и го обръщайте във ваша полза. Най-простия пример за това е всички контент креатори, ютубъри и хора, които се занимават с социални мрежи. На тях им е пределно ясно, че хейта е много полезен, това все пак са коментари, това все пак е енгейджмент. Нали, те хейтерите не го разбират това нещо, че тези хора като цяло после, нали, това хейта е нещо хубаво за тях, дори, нали, да ги обиждат и така нататък. Ето това е един такъв пример. Примерно, взимайте хейта и го използвайте във ваша полза, използвайте го той да ви мотивира, използвайте го, ако искате на гърба на тия хейтери да си правите пари, използвайте го за бизнеса си, използвайте го за каквото искате, но никога не го взимайте този хейт и да си го слагате на сърцето и да седите и да си мислите, ма това вярно ли е, ма не ли е вярно. Всеки път, ако се запитате това вярно ли е, не ли е вярно, сядате, поглеждате се в огледалото и дискутирате със себе си. Това вярно ли е, не ли е вярно. Понякога може и да е вярно. Понякога наистина може да имате нещо за отработване. Все пак, нито един от нас не е перфектен. Аз дали съм перфектна? Ни най-малко, честно ви казвам, но постоянно всеки ден се опитвам да ставам по-добър човек и да работя, за да бъда по-добър човек във всяка една сфера на живота ми. И точно заради това не се чувствам засегната от този хейт. Правете го същото нещо и вие. Ако имате някакви комплекси, гледайте да ги отработвате и тези хейтери нека да бъдат вашата сила, нека да бъдат вашата мотивация. Дори просто да си казвате, ще ви покажа кой съм аз. Ще ви покажа кой съм аз, но без злоба, без да отвръщате на злобата с злоба, без да отвръщате на хейта с хейт. Бъдете като цяло добри хора и както казах по-рано, всеки, който е страдал от някакъв вид тормоз в училищните си години или било то когато иде, се научава наистина да бъде добър човек и се научава колко много думите могат да болят и колко много могат да те сринат, защото извинявайте, ама има толкова много случаи на самоубийства заради хейт. И аз не мога да си обясня, нали, какъв човек трябва да си да ги знаеш тия неща и да продължаваш да го правиш това нещо, тъй като наистина има хора с по-лабилна психика и които като чуват такива коментари, не им влияе добре. Наистина има хора, които се самоубиват заради това нещо. Трябва да си изключително безсъвестен, да си виновник за нещо такова и после да си живееш живота съвсем нормално. Но както и да е, вече, нали, разбрахме, че не живеем в един прекрасен свят, където всички са добри хора. Това, което искам аз да ви кажа е старайте се вие да бъдете добри хора, колкото се може повече. На хейтерите иска ми се да кажа нещо, сега не знам YouTube ще ме банне или няма ли да ме банне, сещате се какво искам да кажа за хейтерите. И това е, мисля, че това е, което исках да кажа. Наистина мислях от доста време, искам да направя такова видео. Пуснах просто камерата и седнах да запиша по-импулсивно какво мисля. Пишете ми вие долу в коментарите какво мислите. Супер много от вас са ми писали, че са се сблъсквали с такива проблеми. Много се радвам, че аз съм човек, на който вие се чувствате свободни да споделите. Винаги много се радвам и ще се радвам, ако има с какво да ви помогна. И надявам се видеото да ви е било полезно. Така седнахме
малко да си поговорим заедно. Сега ви пожелавам да бъдете много здрави, много щастливи, много обичани, по-малко хейтъри и с мен ще се видите в следващото видео.